И с новата програма Здравейте хора, в момента изтъкаме танки онлайн, снимам с новата си програма. И сега само да ви покажа, как ще ви кажа още. Да, искам тя онлайн игра, ако иска някой да играе, да пише долу в коментарите, пишете танки онлайн. Там много лесно мислите някой име. Ама геното, че не може да се промениш по статич. Такова си име, което ще го ползвате винаги. Моите данни, че така и пише. Си добавиха се нови апгрейди и аз не съм играл отдавна. Бам! Това леко са. Ето ги хората, ето го моите данни. 3 единици и една осмица. Оха. Ой, то се селя. Те са тим срещу мене. Защо са срещу мене? Това не беше честно, хора, нали така? Да, и аз така мисля. Танки онлайн, идваме. Бум. Стъди. Идвах на еза. Майко, но. Yes. Така хора. То сервер е много бля. О, байде. Така хора да влиза в някой друг сервер. Тук с подбори по-яко. Влязох тяхните щати са по-малко.
ти отворила, колко убийства, николко са малко. Певна. Фак, къвто, бум! Като са много добри хора. Не може да ги спрям. Дайте. Ви! Вай. Дум. Охале. Да, шори. Не съм добър на тая. Честно да ви... Тейба, путката маза. Не, фяна харен се щан. Ко се фея? Пускам се всичко. Мини. О, бих някой. О, някакъв Мари. Сега мисля да вляза в гаража да си... Там гараж, дед пишем. Да, искам да ти дам. Да ви покажа как се купуват нещата. Всичко е съсети с кристали, диаманти, който е. Аз играм в кристали. Сега ставам хора. В момента е 9 часа. Не 9. Вижте. В клипа ще видите. Да, то в принцип така бавно се зарежда. И аз не знам за какво. Аз съм засветил оръжие, но не съм с тази броня и с този цвят. Някакъв пак с тези оръжие тук. Още малко я зарежда тейба, помява тейба. Що? О, где го бил? Майко, где эти костатка са? Само червените. Един си. Така се само убил. И то се само убил. Един си наби някой. Айде бе, ти бах ти колко. Ага, ето гаража. Вижте колко е феш. Още нищо зарежда, няма. Ти са го гретнали преди беше. Ето е мой склад. Ето ми гледайте с броничките. О, какъв цвет. Си го своя. Да, как ще изглежда. Само на бай пише цветенцето.
И акцията показва каква. Знам да видим цвета как ще бъде. Как съм фешн. О да, съм фешн. Аз съм фешн и рефлешн. О да. О да, о да. И това беше хора. Довиждане.